О, лъвчета, къде си я, майка? Най-обичам, братче, шума на морето. Калифорния. Ей, те, майка, най-обичам. Хора, искам да ви кажа, майка. Вчера на всеки един от вас ви пуснах в сайта, майка, как да правите 10x, 20x, 50x, 100x. Какво означава това? Как да си умножиш парите по 10 пъти, по 20, по 50, по 100 пъти, братче. И какво става след няколко часа? Валутката, майка, 100 пъти. С нощи, братче, гледам, братче, на Market Cap 1,4 милиона долара. 1,4 милиона долара. С 500 долара вадиш 50 хиляди долара, майка. И вечерта, братче, като си легнах, сънувах, че валутата се качва на 25 цента. Сутринта ставам, фащам телефона, гледам 13 цента. Викам, майко мила, 100 пъти на парите, хора. Казвам ви ги нещата. Не знам защо не четете, защо не сте в тази сфера. Просто искам да ви кажа, ако искат да направите 1 милион, ама ако искат да го направите, това ви казвам за нормални хора. Не трябва да имате пари като мене, да сте облякани тук, братче, да имате маратонки за 2500 лея. Анцуга ви да струва 1500 лея. Якто ви да струва, братче, 1200 долара. Не! За обикновени хора, бе, майка. За хора, където обачкат. За хора, където, братче, пият, ядат цигари, пушат водка. Абе, за обикновени хора, бе, хора. Елементарно е, майка. С 100 долара трябва ти да направиш 2 пъти по 100 пъти. 100 долара, правиш ги 10 хиляди. 100 долара, 100x и за 10 хиляди. 10 хиляди по 100, ети ги, майка. Ети ги, майка, 1 милионче с 100 долара. Какво спите, бе, хора? Вчера ви казах, толкова хора прочетаха, дано някой е направил, не 1 милион да е направил, половин милион да е направил, 200 хиляди, 300 хиляди. Няма друг, който да ви ги казва тази информация, бе, хора. Вие не може да разберете, че аз съм единственият луд, който ви казва, който иска да успеете, бе, хора. Аз ще направя не 100 пъти. Аз съм ви дал валути, които са правили по 300 пъти, по 500 пъти, по 1000 пъти. Ама вие трябва да сте в тази сферичка. Трябва да гледате, не е трудно, майко. Вижте тази хубава памичка. Вижте го толкова хубав океан. Майко мила, каква красота, хора. Направо болима сърцето, бе, братче. Всичко беше подредено, бе. Подредено сутринта ви казах. Пуснах ви имейла, пуснах ви нещата. Казах ви, хора, това е единственият начин, ако нямаш пари в този живот, да направиш, няма да е вечно. Както беше 2021 и 2020 година. Говорех, крещях, виках. Единственият, който слага видеа, единственият, който е сложил над 5000 видеа, да ла събуди, да ви каже, майка, не всичко е наведение на глава от 8 до 5 часа, майка. Не всичко е. Аз всеки ден съм на ваканция, всеки ден съм на почивка, всеки ден, братче, си правя каквото си искам. Защо? Защото моята енергия е вложена в неща, които, братче, ми дават тази свобода. Дават ми тази красота, майка. Гледай. Палми, океан, гледай коста, планина. Палми, океан, планина. Това е за мене. Хора. Споделете го това видео, да му дойде къла на всеки един, който гледа, братче. С 100 долара, майка, направо така се пъскам. С 100 долара, братче, може да направите 1 милион. 1 милион не е много. Аз 1 милион съм направил преди много години. Обаче за вас 1 милион ще ви отвори много вратички, майка. Много вратички ще ви отвори, хора. Казвам ви, това е единствен начин. В момента са направо. Това е пари, това е ксерокс за пари, майка. Отиваш ксерокса и вадиш пари, бе. Вадиш пари, това са милиарди, бе. Милиарди са валят, бе. Лапите вкарват по 200 долара, изкарват по 600 хиляди, бе, майка. Вие защо? Защо не го правите? Защо не го правите, бе, питам? Защо? То не е за всеки, да, митаче, то не е за всеки. Тие цифри за мен, днеска пак обръщам Солана 5-10 хиляди долара и почвам пак здраво, майка. Ще ги направя 5 милиона, ще ги направя. Айде, майка, оставам и пак ви казвам, хора, всичко, братче, което говоря, става, братче. Благодаря на този Господ, братче, че ме е дарил с такава дарба, братче, да отварям очите и да събуждам хората на всички, където са, братче, слуги в днешно време, майка. Айде, майка, аз отивам на плажа да спека задника, братче. Тук си взема едно кокосче и това е.